веднага, щом го намерих, тъй като беше твърде скоро, реших да го заровя до едно много тайно дърво, което само аз си знам кое е. Сутринта, като се събудих, вече имаше хора, които търсиха скрития идол. Визирам Стани и Мария. И аз си мислех, че са го намерили. Обаче гледам така, че почват да се оглеждат. Едната почва да гледа едната стена и тя влизна пак в гората и си викам, а, може да не са го намерили. И буквално в най-близкото дърво, което минаваме всеки ден до нашия лагер, скритият идол. Поздравления, ти намери скритият идол, той ти дава правото да се спасиш от номинация на един племенен съвет. Ако го изиграеш, гласовете срещу теб няма да се броят. Ще видя как ще го използвам, когато се чувствам най-застрашен, може би. Има доста време до събирането в едно племе. За сега ще го пазя в тайна. И всеки ден ще търся, за да могат всички останали да търсят. Може би ще споделя само с Благо. И ще решим заедно кога. За мен или за някой друг да го ползваме. Но това е голям бонус за мен като цяло и за нас като екипа.